Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в следващият епизод на GTA 5 Online. Днес ви предстои да видите както състезания, така и доста забавни LTS-и. Докато едитвах клипа, качих истории в Instagram, така че ако искате да знаете какво ще има утре или по-нататък, там качвам доста интересни неща, тъй че може да ме последвате. Сега ви оставям да си гледате клипа, но преди това искам да счупите лайк бутона, за да видя, че искате още клипове на GTA 5. Айде, почваме! Let's go! Започвам на добра позиция, ама... Дали ще завърша на тая? Олеле, мале! Аз си нямам идея! Къде отива ми се завъртях? Демит! Така! То хубаво е яко, ама... Не виждам на къде карам. Боже мили! Каква е тази лудория? Не! Не! О, направих го! Оу! Тук просто държим напред. Мале! И това нещо е три обиколки, боже мили! Аз се боря за 10-то място. А, да видиме. За сега го имам пък. По-откачено нещо наистина не съм играл. Не знам за вас. Вау, ти си зад мен! Как така? И то много. Ето сега надолу. Всъщност продължаваме си от тук. Охо! Тук спечелих доста позиции. Само две май. О, о, о! Супер! В топ 10 съм! Топ последен. Найс. О, о! Rage quit. Ами... Рип интернет. Аз за момента се справям горе-долу. Еми то така стават нещата. Май-май. Оу. Тук има наистина странни завъртулки. Ами... Така. Потеглиха. Готови ли сте? Олеле, майко. Ама аз взех направо адски много, няма що. А ние се парзаляме. На зимна парзалка сме тук. Оу! Ето ги! Оу! Ха-ха-ха!
Оле, аз какво самолет че взех? Това е съедно направено от хартия. Готови или не? Време за излитане. Така. Оу, ама наистина самолетите са много бързи. Абе, какво става? Къде е другия? Долу е. Оу. Аз ще се погрижа, аз ще се погрижа. Така. Приятелю мой. Аллаху Акбар! Убих ли го? Yes! Аз ви казах! Събирайте оръжия, че... Аз преди много малко взех... Не, изчакай! Да му се не види! Някой доста добре се гръмна тука. Така, бум! Ууу! Крадец! Хелло! Оу, някой ме... Девалс, за теб! Оу! Как не умря, не знам! Тука ли сте? What the fuck? What the fuck? What? Кво беше това, бе? Ей, мале, минах! Опа! На този човек му обръснах космите на главата. Ай! Не! Не! Така. Е! What? Така, битката започва. Крадеца вече гробищата. Ой! Лут! Полека, бе? Мале, как се запи? Той е жив! Rest in peace! Не! What the fuck? Никой не ме вижда! А, какво беше това при земя? Нагоре! Ой, какво му дари, бе? What the fuck? Оле-ле! Тука ще има наляво-надясно. Оу! И стънтове? Добре! Мале, започвам доста добре. Ох, какво направих, бе? Задържах се на пета позиция толкова дълго време. Брей. Тук сега лоурайт ли? Файера е точно пред мен, мале, ако го бия, ще падна да се смея. Оу! Трябва да внимателен. То
Той Файера ще се бори за първото място. Добре. За момента всичко е точно. Оле-ле, тя лоурайди. Това наистина изглежда доста по-приятно от предното. В миналото не се знаеш какво се случва. Оле-ле. Ето е първата обиколка. Ао, това ще бъде наистина трудно. Защо бе стирчето е по-яко? Ооо, хареса ми. Добре. Чакай, остави едното за мен. Е, това ще го... Ма то тук има някой, добре. Разкарайте се от пътя ми. Оле-ле! Довиждане! Абе, я дайте и багерчета да си бутнеме. А той трубото скочи, давайте след него. Спарта! Оле-ле! Само трима са умряли. Ей! Да му се не види. Кой така скочи бе, мале? Оле-ле, простак, внимавай. Ей! Втори пропуск. Ау! Е! Остани тука. Найс, простак. Бързо! Бързо! Айде! Чакай, чакай. Зиг. Пази се. Закачи се за колата! Така. Не ми дава да скача, демит. Ах! Опа. Nice try. Джи! Отдолу. Майчице! Уаху! Ех, колко гавно скочих. Идват. Не! Оу, тука не знам как оцелях, човека ми мина през тялото. И демит. Добре. Виждам колко читват. Леле! Бушче! Далеч! Оу! Разкарайте го! Добре, разминах се. Ето го! Браво, Турбо! Закъсняхме. Охо, нинджа! Такой! Не стрелите! Ха-ха-ха!
Оставете. Някой! Оставете на мен! Здравейте! Бягайте от мен! Бягай! На котки и мишки ли ще си играме? Така, браво! Здравей! Ще дойдеш ли да си поговориме? Ей, не бягай, бе! Пш! Майко, бъжливец! Убийте го! Леле, аз скочих! Леле, боже! Не! Не! Искам назад! Аз се връщам! Връщам се! Така. Хало! Опа! Аз ти се не види. Вече виждам неочаквани неща. Олеле! Хлъзга са кът масло. Уоу! Мале! Мерси, че ни казахте. Каква... Лут! Ей, уйми! Айде, лудия... Не! Мале... Човек, ако влана ми беше тук, сега тук с влана дривчета... Оп. Айде! Леле, възкръсна! Не! Някои хора си мислят, че... ще стане и тъй. Какъв е тоя буздоган, бе? Или каквото е тук, някаква бомба? Не, няма да минавам през него. О, не! Ооо! Това е модът, нали? Оле, не става! Задната предавка, боже господи! Добре! Чакай, там има буст, ама тоя буст нещо не ми изглежда много полезен. Абе, какво е... Ужас! Не знаеш да дрифтиш, ще се научиш просто да дрифтиш. Ужас! Ужас! Не, бомбичка. Да бе, аз не знам на къде карам. Аз съм 9-8, на коя позиция съм? НЕ!
Това не е състезание, това е... Аз и крадеца, той с ладичката, аз с моята. Крадец, стой! Си правя компания. Спри, спри! О, чекпоинт! Здравей! Не, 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 без газ. Тука скилът ти трябва да е 0 за рейсове и просто лък. Тука сега надолу ли сме? Боже, довиждане, живот! Алеле, буст! Олеле, боже, олеле! Кой? Олеле! Имам. Абе, това как е възможно тук, бе? Ой... Ой, а сега назаде? Ааа, да му се не види, ето го. Олеле. Абе, колкото по-надолу, толкова по-лесно ли става или? Нещо така ми се струва. Окей. А... Тукън... Да? Здравей, крадец! Оле-ле, майко! О! О! 3 години по-късно. Опа! Кыш. Оф. Не. Здрасти. Оу. Да. Ага. Взех го. Сега ще го видим. Да, ясен е скока. Не, колички.
What? Ето сега! О! Той път не пада по гръб! А, екстра. Това какво е? Аре бе, кола, пребори се бе! Ето готов, готов, не. Да, да. Оп, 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 готово. Така. Оле, още един чекпоинт. Оле, още един чекпоинт. Ох. Добре, но там е изи. Опала. Това ще ме изчака ли да мина? Не. Да. Ей, не стана работата. Оле-ле! И сега от тука скачаме. Така. Аха, GG. Хора, това ще бъде всичко за днешното видео, надявам се да ви е харесало, ако е така може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и благодаря ви, че гледахте, бай бай!